Добре, какво те спира? Що се чуеш? Не знам дали ще дойдат. Ти го правиш за култура, те няма ти за първи път. То добре, ама къде, кога? Ма толкова много неща и просто не знам дали има смисъл. Брат, ако нямаше, то още си започнал. Ако не го направиш, няма как да разбереш. 5 години. Не просто магазин, дрехи или обувки, а култура. Идея, която растеш всеки ден. Длъжен си. Даже не знам какво го мислиш. Време е за наистина нещо голямо. Нищо не те спира и въобще няма какво да се чудиш. Действай. Братле, много яки обувки, бе.